Кинофенове, това е моето ревю на кинопремиерата на филма, който гледах този петък в Cineland, продуциран от филмовата компания Paramount Pictures и който е по истинската история за английският музикален изпълнител за нашето време, а именно Better Man, история за Роби Уилямс. Жанра, под който се води филма, е биографична драма и мюзикъл. Времетраенето на самия филм е близо 2 часа и 15 минути, а в Rotten Tomatoes са му дали високите 91% гледаемост от публиката. Нека да ви разкажа за действието на самия филм. Разказан от гледната точка на самия Роби Уилямс, олицетворен на екран от шимпанзе, реализирано чрез последните достижения в визуалните ефекти, Better Man, история за Роби Уилямс, по изключително оригинален начин улавя характерното за звездата остроумие и несломим дух. Съпреживяваме пътя му от детството през участието му в спешната момчешка поп-банда Take That до несравнимите чупещи рекордни постижения като солов изпълнител. Път, изпълнен с редица предизвикателства, които огромната слава и световния успех носят със себе си. Кинофенове, това филмче беше извън всякаква галактика. Толкова добре обяснено, разказано и да не забравим великия Роби Уилямс, който просто слушате едни от най-иконичните му песни и кожата ви започва да настръхва, сякаш сте във филма заедно с него. Докато Роби Уилямс може да не е някой, когото сте слушали, неговата история е безспорно завладяваща. Добавянето на анимирана маймуна, без да се обръща активно към метафората, също е на ниво на доверие, което режисьорите рядко използват. Въпреки всички посоки, в които би могъл да тръгне един биографичен филм за Роби Уилямс, тази, в която той е маймуна през цялото време, може би е най-лудата, а също и най-гениалната, защото прави Better Man, история с Роби Уилямс, толкова много по-добър, отколкото би могъл да бъде. Резултатът крещящ, дързък, нахален, на моменти, но рядко изненадващ. Изглежда сякаш улавя нещо автентично за Уилямс. Той е солиден артист, както самия той се изразява, който доставя добър резултат. Биографичният филм за Роби Уилямс, където той играе себе си като маймуна, не би трябвало да работи, но режисьорът Майкъл Грейси опровергява всички очаквания, предоставяйки невероятно вдъхновен и изненадващо емоционален филм. Better Man е най-добрият мюзикъл за 2024, поне според мен. Това не е само почет към любопитство от поп-културата, това също е филм, който иска визуално и постоянно да ви напомня за само омразата на своя обект. И най-впечатляващо нещо за ефектите е колко бързо те изглеждат като естествени. Независимо дали сте запознати или не с Роби Уилямс, британският поп-певец, който всъщност е огромен навсякъде, освен в Америка, прикарването на няколко добри часа в изучаването на всичко за живота му и начина, по който този филм решава да го направи, се оказва невероятно полезно. Оценката, който ще дам на това филмче, ще бъде 9 от 10 и силно препоръчвам да отидете да гледате на кино, защото се заслужава да изживете върховното киноизживяване, особено с историята на един от най-големите поп изпълнители, поне според мене. А за тези от вас, които не са слушали Роби Уилямс, по-му слушайте албума и музиката, после отидете да гледате филма, за да разберете през какво е минал този велик артист.